Аз съм Мартин Карбовски. Вие сте в YouTube канала на Мартин Карбовски. При мен е полковник Марков. Николай Марков, помагайте ни в PayPal и в Revolut. Благодарим на тези, които са в Patreon и които ни дават възможност да не спираме. Тези дни видяхте, че се направи правителство, но и друго видяхте. Има раздвижване по върховете, което раздвижва низините. Убиха Къро, брат Галев дойде, умря и той. Не разбирам какво става. Когато не разбирам, аз се каня тук някой, който да ми обясни. И ще се опитаме да започнем с Къро и Таки. Не знам кои са, не съм ги интервюирал, никога, аз дори не знаех как изглеждат. Нали? Сега има заради Интерпол повече снимки му дадат по телевизията. Аз с брати Галеви си има едно интервю. Много хора казаха, че това е много любезно. Те самите казаха, всичко е законно, изпрано. Съда е казал за едно, че са невинни, па за другото не знам. По-късно вече имаше присъда, нали? И затова аз на съд не съм се правил. Но да започнем с Южна Африка. Какво се случва там? Да го разкажем първо като филм. Какво се е случило там? Ако говорите конкретно за инцидента, е едно. Да. Ако питате какво се случва в Южна Африка, въпросът става по-глобален. За инцидента питам. Ами той е свързан с това по-големия въпрос. Истината, че ние имаме колония в Южна Африка. Може да се каже, че сме колонизирали до някъде. Така че тази колония има видни български представители там. Не знам дали са бегалци или просто са командировани там. От тук с командировачни и с всичко останало, но да кажем, имаме сериозно лоби там. Абе, помня си Веска Мезиджиева, примерно. Еми, не само. Значи колонията от хора, които са оперативно интересни лица, е повече от 76 човека. Иначе в широкия смисъл над 300 българи има там, които да кажем, че имат някакъв временен статус да бъдат там. Ама това 300 българи не означава, че сме окупирани. По-скоро сме създали една среда, клика на командировани хора, които какво правят там? Те са с огромно влияние първо. Оттам дърпат конци? Не, с огромно влияние, казвам, и там включително, защото някои от тях, да кажем, имат и мини. Мини? Мини, да. Мини. Кой в Южна подземни... Африка има, наши, има мини? Кой ами, наш човек има мини? Има, примерно, наши политици имат мини и те движат някои от тях. Да, от коя партия се поне? Еми от червените, с алено червени. Да. Да. Така, ще си намекваме, защото е ясно, че полковника не мога да каже всичко. И 300 човека, 70 важни. Около 300, да, казвам. 70 важни. Да, ключови играчи. Говорим сега за това, там в Южна Африка. Имаме и в други държави. В Дубай имаме наша колония. Да, и други държави, други? Имаме. Имаме. Ще ви ги казвам една по една в процеса на разговор. Много е трудно да се води разговор, в който не може и не бива да се казва всичко, нали? В Хараре, примерно, имаме наша колония. Хараре, на кой беше столица? Еми, ви кажете. Зимбабве, нали? Примерно. Да, примерно. Може би грешен. Да, и там сме сериозни. Не, не е 6-5. Да. Даже там я заселваме от малко преди прехода. Сериозни играчи там. Фамилията Главинчеви и така нататък. Да. И сега има представители доста. Аз вече не знам какво да питам, защото аз щом за Хараре не се сещам. Нали? Нищо. Може да кажа? Нищо. Важно е, че си говоря. С какво се занимават тие в Кейптаун? Ами, основно управляват финансови потоци на наши политици. Те и така и в Дубай, нали? Да. Да. Само, че имат статут, примерно. Спомнете си, имаше един демократичен президент, който направи така, че всеки отива престъпник, плаща 1 милион долара годишно и съответно получава статут на свободен човек. Това е ФЮАР. Ами да. Да, има примерно такса свободен човек. Да. Примерно госпожа Меджиева, за думите ви се фащам. Случайно се, аз пък случайно. И аз случайно се фащам за нея. Тя има защита от най-висок съд в това, че е жертва на апартеид в България. Това е сериозно.
Абсолютно сериозно ви казвам. Писал, тук са били черните, така ли? Ами, защото е черна, вероятно. А, или тук са били белите? Да. Белите. Да. Така че, надявам се, разбирате, че нещата са сериозни. Това нещо, такъв документ не може да се извадите от Върховен съд, просто е така. Нежели по тематично за апартеид. Това са сериозни неща там. Българите не го разбират, но там са сериозни теми. Само че ако тук има политическо противоставяне, а там има представители на политиците, там има ли също колизия между представителите на политиците и техните интереси? Много рядко се случва, защото потоците паричните са различни, в различни направления. Да. Се управляват. Едни се управляват по посока пристанищни дейности, свързани с пристанищни дейности, други с мини, както ви казах. В общи линии сериозни бизнеси държим там. Имаме и с преработка на, да кажем, материали, които отиват от България за някои държави. Примерно, които съдържат злато, други неща, те се преработват там. Те не се преработват в България. С химия занимават ли се някои хора? Да, да, разбира се, това е много сериозно нещо. Да. Химията е сериозна наука. Да, с наркотици. Ах, наркотиците те не се крият. Ето, примерно, единия брат Галев, той дойде да свидетелства за подобни неща. Ангел е дошъл да свидетелства. И да. Къде, по кое дело, кой го покани? Ами поканяла го е службата, вероятно, за която работиш. Дея се казва. Да. Той работеше за американците. Абсолютно да. Да. И както виждате, че се не започна, може, както се казва, се започна с инфарктите. Да. Но надявам се сега поне нашите така наречени партньори да разберат, че нещата не са така прости, както те си мислят, и че процесите, които смятат, че управляват, много отдавна не са в техните ръце. Това го казваме на ПП и ДБ в момента. Примерно. Да, примерно. Ако не чуят. Сега, ако приемем, че един човек, който се казва Ангел, влиза да свидетелства срещу кого? А, може ли да свидетелства срещу Б? За това ли дойде той? Говорим за редове в азбуката. Ами то няма срещу кой друг, защото за три мандата всеки един, който е бил собственик на такъв бизнес, като почте производство и трафик, говорим за две направления в организираната престъпност и двете са монополизирани в България, да. Няма как да не е А срещу Б, защото няма В. Няма В, да. Ако следваме азбучната. От доста време няма В, нали? А, да. Да. Значи стигаме до извода, че А влиза, може да влезе някакъв така гонен от всякъде А, за да свидетелства срещу Б и да е подкрепен от DC. Не само. Подкрепен и от тук вътрешни сили в прокуратурата, които то свидетелствата не се дават на улицата или примерно пред телевизиите. И не е директно и на Дея, нали? Те не могат на Дея да се разбира се. Да. Разбира се. Има си процесуален ред, който е уреден. Има и защитен ред, по който обаче също е процесуален, за да станеш такъв, така че трябва да си на територията в същата юрисдикция. Кой е толкова могъща Б, В или Г, че да оттрепе А, да му получи инфаркт, да му получи инфаркт? Защо казвате, че могъш? Един куршум струва 36 стотинки, а от това, което причиня инфарктите, струва още по-евтино. Прахчето. Да се сложи нещо в чашата? В кафето, примерно. Така ли? Какъв това е материал, който слага в кафето? Еми, аз преподавам криминалистика и сигурно знам какво се слага, но мисля, че вашата аудитория не е нужда да се запознава с тия неща, защото утрешния ден може да се наложи вие да отговаряте за масовите инфаркти, които се случват в България, защото в България знаете, че хората прекалявате го се поколен. Гледат. Аз, понеже съм разбрал кой е практик, това ще отговарям. Гледат се лошо хората и всеки иска другия да го приключи възможно най. Да. Да. И говорим си за азбуката в края краща. Да, да. Мисля, че приключихме дуба. Ето, казахте, че няма нататък нищо. Еми няма, разбира се, че да. Няма. Който търси нататък е глупак, обикновен. Да. Има периоди, в, не случайно в противодействието или пресичане на организирана престъпност в европейските държави, има срокове, 4 годишни и 7 годишни. Ако задържите на власт една сложна престъпна организация повече от 15, 10, 15 години, 20, след това си хронифицират нещата и става невъзможно за тази, да, този проблем. А те му монополизират всички ключови бизнеси, от които добавената стойност е много голяма. Mm-hmm.
Така че... Откъде дойде Ангел? Ами, откъде е дошъл? Той е служител, може да дойде от всякъде. Той е свободен човек. Работил е за една организация, която позволява свободно движение във всички държави. Едновременно обявен в Интерпол. Това няма значение къде си обявен, има значение... За кой работиш? Да. Да. А, как... Има формални и неформални неща. Обявявания. Да, да. Има и други, не е само той. Аз мисля, че на фона на толкова мистериозни репортажи, къде е умрял, в болница или какво е, влязал ли е мъртъв, да или не? Влязъл... Той ли? Да. Не. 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 Влязал е жив. Абсолютно жив. Влязал е в час, в който не се правят паспортни проверки. Някаква такава глупост. Ами това са, вижте, това са, той вътрешния министър не може да си позволи много неща да каже. Съгласете се, че поста обикновено... Но това са глупости, не може. Е, разбира се, това може да каже, това казва. Но влязал е човека, била е контролирана доставка, както се казва в нашите среди. Така всички се знаели, че идва. И са го чакали. Приятели, вероятно, са го чакали. Да. Що да те почерпят нещо, приятел те черпи, нали? Враг не. Настръхва ми косата, такъв е този филм. Просто... Е, не, Том, защо ви настръхал косата? Така оставате впечатление, че това е изключение. А то нямаме свидетел защитен, който да не е убит в последните 15 години. Всички са мъртви. Те умреха, между другото, само през последните две седмици, около 4-5 защитени свидетели. Така че имаме 16 в момента още, които се пазят. Не знам до тях да колко ще са живи. Те къде са? Тука? В България, България. България са. Mm-hmm. А имаме и такива, които са привлечени за такива, но те трябва да дойдат тук да кацнат, да получат статута. Вече те дали ще кацнат след Къру, което се случи, не знам. Може би е било към тях някаква препратка. Телеграма. Сега, ако приемем, че в Кейп там се случва нещо, азбуката пак ли е до там? Да. Винаги азбуката е до там. Казах ви, монополизирани са потоците. Финансовите потоци са монополизирани. Свинята майка е една. Много хубаво го казахте. Добре, защо убиха Кърл? Беше трябва да не насочено. Когато има ликвидиране, не е насочено към мъртвеца. Нищо не искат да кажат на Кърл. Да. Обикновено се казва нещо на живия. Казва се на другите, които... На другите, които се реши да поседат примера. Да. Да. Това е вид комуникация в организацията престъпност. Те така си говорят, защото иначе друго могат да засекат, да обаждане, телефонно, срещи и така нататък. И ние така си говорим, защото може да засекат тук. Ами, примерно, да. И ние спазваме някакъв дрес-код, как се казва. Вербален дрес-код от полковник Марков. Аз трудно се ориентирам. Надявам се вие да можете да се ориентирате в тая азбука и най-вече в... Котилото на свинята майка. Добре, ако някой иска да каже нещо на другите, той затова ли избива и семейство и хора около, за да се знае, че нещата са много... Това е посланието. Ами, да, това е посланието, но е древна традиция. Не се спазва обикновено в Съединените щати, мафиотските структури не го практикуват. В Италия не се практикува. В Албания не се практикува още, защото там са сериозни нещата. Сега, защо България възприела един азиатски модел на саморазправа? Тук трябва да се помисли добре от хората, които се заемат да се справят с това нещо. Не сме аз и ви, но трябва да имат предвид, че като имат деца, ще има въпроси за децата. И при всички случаи отговорът е труден. И ако разчитат специални служби да ги пазят или полиция, мисля, че се объркали. Нещо се объркали. Така че справянето с този феномен, който е азиатски, изисква сериозен интелектуален труд и интелектуален подход. И възпитание всъщност. Ами да, да. Възпитание. Да. Ужас. Ами, с какво се занимаваше Кърл? Те го свързват винаги с някакви наркотици. Възможно ли само наркотици? Ами за какво друго да се занимаваш? А някой беше казал, че всъщност той там са го убили на место ниво, защото там е прецакал някого с наркотици. Не. Това не е възможно, нали? Не. Не, аз не разбирам, ако се занимавате с подобни неща, за какво са ви други бизнеси. Добавената стойност в другите бизнеси може да стигне до 100%. Примерно, ако е светъл бизнес, да, от които 50% ще ви ги вземат данъчните, които също са само, че официални бандити. Понеже е светло, да. Да. А при наркотиците? При наркотиците там процентите са от 1000 нагоре. 1000
2000-5000 пациента. В този смисъл той не се е занимавал с наркотици. В България беше подставено лице на човек, който е свързан с свинята майка. Имаше информация достатъчно за потоците, за наркотичните пътища. Заради наркотици ли си отиде Къру? Не. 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 Заради, да познавам ли тук? Смисъл? Не, не, няма това какво. Това е коя зодия съм. Това е императив. Да, не. Той просто се съгласи да свидетелства. Да. На българската прокуратура. Няма нищо тайно в това. И става въпрос за 10 дена преди това. Не ви говоря за някакъв период, който е бил много, много отдавна. Има си бърза организация, която чисти. Ами, тя организацията обикновено е направена с секретен сътрудник вътре в организацията. Има си човек там, който това работи. Чака сигнал, това е като спяща клетка. Да. Всяка една организация се контролира по този начин. Спяща клетка за действие и така. Абе, как живеят тия хора? Да помислим на психологически те, как живеят, как имат семейства, как правят секс. Представиш си какво да се живее по този начин? Ами, повечето имат разбита нервна система, в интерес на истината. Меко казвам. Някой от нашите, примерно, ако се интересува, много често даже по църкви почва да ходят след 40 годишна възраст, да се кръстят по 50 пъти. Да. Той пък, който ги организира, казва, че шефа му е началника. Началника му вика. Така че бързо отиват при Бога тия, които се занимават, защото знаят, че има годност. Да. Храната има годност, тя е около 10 години. След 10 години при всички случаи си мъртъв. Просто информацията, която натрупваш за това време, не ти позволява, т.е. има несъвместимост с живота от там нататък. Вижте какво, господин полковник, ще ви нарисувам. Да. Аз ви нарисувам едно кръгче. Mm-hmm. И тук кръгчето има център, нали така? Mm-hmm. Да речем, че това е майката, нали тук mm-hmm. така. От време на време тук проблясва по периферията нещо, защото се задръсква, то проблясва, защото не може да скриеш труп, нали все пак. И тук проблясква нещо друго, нали така? Особено тия дни. Протуберанси се казва. Протуберанси, да ги наречем протуберанси, да. Изригвания, нали? Всички ли са свързани с центъра или е малко по-мултиполюсно? Няма мултиполюс. Ние сме така държава, която... Да имаш пет бос. Да, не става така. Да. Ние първо, чисто като икономика, като парични потоци, тук не може да има 500 началника. Да. То не може и в един град да има двама. Камо ли? Да, не става. Знам, да. Ние сме малка колония в общи линии, такава стегната, спретната, и тук нещата са ясни. Който държи властта и съдебната система, той движи нещата. Да, ама сега тия неща се получават, протуберанците са заради разкъсването между властта и съдебната система. Еми, вижте, винаги има в тия бизнеси време разделно. Те не са така устойчиви бизнеси. И пак ви казах, проблема е информацията, не бизнесите и не парите, а информацията. Не може да сте в този бизнес и да не натрупате информация. И няма как да не бъдете убит. Просто това е част от бизнеса. И те го знаят повечето. Но със сигурност, когато имаме труп, говорим за един и същи център. Не говорим за... Не, който държи... Знаете, че България е... България е министър-председателска република. Да. Парламент е гумен печат, откакто е създаден. Той няма никакви функции, той няма там... Са хора, които просто си говорят някакви неща. Който държи изпълнителната власт, той държи всичко. Като, как да ви кажа, като монарх. Да. Е монарх. Затова е важно да се стреми към министър-председателското място, ако искаме да овладеем властта. Абсолютно да. Да. Това е пирамида. Цялата власт. Вся власт съвет. Цялата власт. Абсолютно е да. Обаче правим впечатление, че когато те се стремят към цялата власт, явно не се стремят да управляват държавата, а управляват потоци, мафия. То това е мафията, да управляваш паричните потоци. Системата за управление на паричните потоци, не светлите ви казвам, защото те са много по-малко, отколкото са другите, сивите, се нарича мафиотска система. Интегрирането на организацията престъпност в държавната власт, това е мафия, то няма друго. Да, ама ако на пирамидата горе си един министър-председател, да. Той управлява потоци и от държавния бюджет. Да, те не са... Условно казваме, че той управлява и сивите и черните потоци, нали така? Да. Криминалните. Да, има санкции. Кои са повече? Криминалните са повече. Да. Мисля, нашия бюджет е... Нищо. Нищо, нали? Да. Ами добре, ако искат... Те се борят за властта, не да управляват държавата, а да управляват... Другата държава. Другата пирамида.
Другата държава, истинската. Истинската държава. Тая, в която ние живеем и търсим правата си, искаме да живеем, тя не е истинската. Тя е аватара на истинската. А истинската държава нашата е сивата. Тази, която живее въпреки нас. Тази, която се поддържа по политически дневен ред. За която ние сме явно просто пълнеш на избори. Ами да, ние просто трябва да участваме, за да има все пак някаква форма да се каже, ето демокрация и така нататък. Изборите не могат ли да променят това? Не. Да се сложи човек, който не се занимава и да изчисти тази черната част? Не, не, няма как да се сложи човек. Както това да не е ваза да я сложиш. Не става. Или трябва да се сложи някой безличен човек, в смисъл типичен бюрократ, който нищо не разбира. И съответно отзад да си движите нещата. Както така, сега? Ами, примерно, господин Гълъб е подобен такъв. Да. Един академик също. Или академик еди кой си, бе, също. Той между Гълъб и академик еди кой си, няма никаква разлика. Да. Това са хора, които просто ясно, че трябва да седнат там на стола, да не стои празен. Да управляват официалната част пред колисите. Ами те и това не управляват. Те нямат такива знания първо. Но зад колисите става друго, черната част. О. И тя е много по-голяма. Това искам да разбера. Еми, вижте, само ще ви кажа. Ние тук се вълнуваме за пенсии, бюджет, такива работи. Всъщност те са там, за да управляват. Вижте, само ще ви кажа, че по линия на организираната престъпност за деривати или други неща, свързани с производство на тютюневи изделия и техните производни, разбирайте наркотични вещества, които са тия новите наркотични вещества, се печели около 4 милиарда годишно. Разбирате ли? Само в този бранш. Само за това направление, не бранш. Това е едно мънинко направление. Има и много други. Но ако ги кумулативно, ако ги сложите в това, цялото това нещо, плюс трафика международния, плюс там международната престъпна дейност, която е свързана. И тук вътрешните мощности, които имаме, в общи линии си имаме една държава много сериозна и впрочем, не знае доколко и колко българи се замислят, че ние всъщност живеем от нея. Тя ни издържа. Ние не трябва сме чак толкова неблагодарни, че я има. Да, както се казва, дори корупцията е в наша полза, защото да, е наша. Да. Това е много страшно, защото цялата имагинерна идея за народовластието в момента се разрушава в мозъка ми. Mm-hmm. Като, какво народовластие тогава? Аз не знам кой. Това като идея го разбирам. Като идея, да. Но то не съществува. Не съществува. Не е съществувало, когато тези с каскетите са говорили, че народа ще управлява от тук нататък. Не съществува и сега. Това е така, но ако ние с каскетите дори да караха Каптагон към арабските държави, те пак тук правяха селското панство все пак. Ами, как да кажеш, правили са нещо като цяло стопанство, но не беше нещо. Да кажем. Овце беше си много добре. Сравнено с бройки овце и говеда, но как ти да? Сравнявайте с сирената сте с сега, нали? Да, сравняваме се. Аз сравнявам с времената преди това. Трябва да прегледате данните, какво се е случвало, какво е бил българина, когато имал частна инициатива. Говориме преди 20-те години, за да видите за какво става въпрос и какво се нарича народ. И тогава има един много малък период от раз 10-15 години, когато ставаме вече нация. И тогава сме много богати, няма първо, второ, трето качество в производство, има само едно и в общи линии сме номер едно. Но, както виждате, след това всичко приключва много бързо. Та до днес. Има такъв въпрос. Протуберанците могат ли да оцелят някой път центъра? Този център, казахме, че има 10 години живота, ако този център, явно е по-дълго. Не, ако за протуберанците има 10 годишен живот. Протуберанците има 10 годишен живот. Център е друго нещо. Това е, там се правят балансите на интересите. Външни и вътрешни. Да. Центъра трябва да гарантира за по-дълъг период тези баланси. Никой не иска да слага център, който ще му гарантира за 2 години. Освен това, центъра се слага явно и от друго място, не просто да кажем, че ние слага се. Той центъра, между другото, много бързо слага. Има формула. Куче си на Манас се казва формулата. И слагате центъра. И няма значение, че куче си, това остава сметка на българския народ, а наш е за наша сметка вече. Тоест разделя се формулата на два компонента. Аз и до сега не вярвам в тези теории на конспирацията, че има един център, че той е от 20 години чисти другите конкуренции. Говорим за ниското ниво. Тук в София е разпространението, примерно. Говорим за най-глупавото. Че няма център в България? Не.
казвам, че теорията на конспирацията, че един център чисти всички други конкуренти, примерно. Значи в България не може да има два центъра. Ако ми дадете властта сега на мен в Министерски съвет, ще бъда аз центъра. Да. Въобще не си правите иллюзии, че вие ще бъдете правите някъде. Нещо... Дори в Каспичан да сте. Мога да бъда само протуберанс. А, да, да, да. Защото се познаваме. Максимум. И сме така бизнес. А и след проверка. След проверка, нали? Да, няколко дали може се разчита на мен. Абсолютно, да. Да. Не може се разчита на мен. Но ако смятате, примерно, че вие ще зададете някакъв център, пък аз ще бъда друг център, това забравете. Иначе аз за какво вземам тази власт? Да. За какво ме е тази власт, която ще има два центъра? Казах ви, ние не сме примерно в някои часови зони държава, нито сме Русия да сме половината земно кълбо, в която трябва да сложите, нали, няколко центъра и така нататък. Ние сме много стегната, прилична, организирана, стройна държава. Малка мафиотска. Да, в този смисъл там е подредено всичко. Да. Като в аптека. Няма, няма мръдане. На някой от тия, приеме, че мафиот в случая е неизбежната дума, на някой от тия центрове каподи, тути капи, не му ли хрумва, че така народът ще изчезне, че държавата ще бъде погубена, че, че не прави правилните неща, независимо, че той прави тия на светло и тия на тъмно, не му ли хрумва на тоя на тоя капо ди тути капи, че така ще предсака една 1300 годишна държава. Виж колко наивно какъв въпрос е. Ако му пука, няма да бъде капо ди тути капи. Разбирате? Той така е избран, да не му пука. Ами се едно, ви да ме назначите за командваш българска армия на фронта и на мен да ми пука, че има жертви. Разбирате ли какъв въпрос ми задавате? Жертви винаги имам, ако има победа, жертвите са посветени. Не, нямам победа и без победа. Въобще не ми пука от жертвите. Пука ми дали си осъществяваме целта или не. И каква е нашата целта? При мафията каква е целта? Не е да се управлява целта държавата. Целта е контрол. Контрола. В най-глобалния му смисъл. Не искаме да кажем нещо на това, който управлява. Да. И тия, които управляват, тия, които слагат куклата на конци. Тоест, центъра. Вие смятате, че сега ДБ и ПП управляват и слагат куклата на конци. Те ли са? Не, аз не говоря за отвъд океана явно. Еми, разбира се. Да. Проверете да видите, че... Примерно този, академика, назначават... академика, той е храненик. На, ясно е. Ама това не е... Това е... Дайте да говорим с имена. Ако това... приемем, че Борисов би могъл да бъде капо ди тути капи, примерно, абсолютно, на него той е суетен човек. Не му ни хрумва, че той така може да погребе държавата. Някаква съвест няма ли се прояви чисто българска човешка? Ако приемем, че би могъл да бъде той. Тези хора не живеят с идеали. Това вашите са някакви глупости. Да. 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 В голямата игра има практични неща. Всичко е много практично и много цинично. Такива спасения на народа, на нацията, на буквите, на знанието, на това са приказки за наивници. Тук има, да кажем, има план, който трябва да се изпълни. Има една брой камиони, които трябва да минат от Турция към Европа. Така. Под контрол на еди коя си външна организация. Тия камиони са на стойност примерно 35 милиарда евро годишно. Да. Това е практичният разговор. Добре. А те или разговор... минат, или не минат. Не беше минат, ясно е, на другия разговор. Ами другия разговор е свързан с регулиране на тия парични потоци. Не, вчера... другия разговор. За това, че тук какво? Не се раждат деца, за това, че тук няма пенсионери да измират, че сме най-старата нация на планетата. Няма този разговор. Такъв разговор. Няма такъв разговор. Ми няма, ние нямаме политика демографска. Вие чували ли сте не, някъде? Не, не, точно това, че само тук се говори за демография. Само тук на тази маса, никъде другаде. Ама това пак ви казвам, разговор за наивници. Никой не го интересува... Тия неща само вие явно се интересувате от тях. Благодаря. А не може и това да се промени? Не. Революция? Ами да, но с други средства, хибридна. Не може да е като френската буржуазна революция от този тип, да, още повече това са отминали неща. Да. И второ ще изяде, знаете, френската революция изяжда децата си. Да. Ще изяде и тези. Макар, че има желащи да бъдат изядени в България доста. Да, има. Да, има. Мисля, че ще бъдат ползвани в един момент. Но ако говорим вече за същност на това, което може да промени правилата на играта, обикновено хората, които ще го направят, те правят заявка за включване в това по други правила. Тоест паричните потоци как ще се управляват
и кой ще ги управлява, зависи всичко останало. Ако вие може да измислите формула, която удовлетворява всички страни на паричните потоци и носи добавена стойност към живота на българите, вие сте човек. Но все още няма такъв. Няма такъв.